Дами и господа, откриваме днешния дебат на тема "Това правителство вярва, че тютюнопушенето не вреди на здравето". Даваме думата на министър-председателя. Добър вечер, уважаеми присъстващи, уважаеми опозиция. Тази вечер това правителство ще покаже защо тютюнопушенето не вреди на здравето. Както всеки един важен дебат ще започнем с някакви дефиниции и да се представя предварително да се Гриша Краникол и съм министър-председател тази вечер. Така, ще започнем с някои дефиниции, които е доста добре да внимавате в тях. Тютюнопушенето ние ще дефинираме като позволението или липсата на забрана за употреба на тютюневи изделия. За здраве ние дефинираме доброто състояние и нормалното функциониране на човешкия организъм и доброто му душевно състояние на човека. Така, за всеки един валю дебат всъщност трябва да се въведе критерий, през който ние да защитаваме нашата теза. Нашия критерий е правото на свободен избор. Така, ще започнем ще продължа с няколко аргумента, които имаме. Употребата на тютюневи изделия. Тютюнопушене. Искам много добре да стане ясно, че употребата на тютюневи изделия не е вредна за здравето. Злоупотребата с тютюневи изделия е вредна за здравето. Това значи, че при положение, че дори тютюна се използва за редица с медицински цели, хомеопатични цели и така нататък. Ако се употребяват тютюневи изделия много умерено, много преценено, според състоянието на всеки един човек, тогава няма вреда за неговото здраве. Ако злоупотребява, което за различните хора може да е различно, на някой може дори от една цигара да му се случи нещо, но това би трябвало да бъде преценено предварително според неговото здравно състояние. Ако той употребява тютюневи изделия, това не е вредно. Ако злоупотреби, независимо от количеството, това вече е вредно. Тютюновите изделия доказано спомагат за метаболизма, за човешкия метаболизъм. Това са изследвания от Световната здравна организация. Имат добър ефект, потискат, значи с употреба на тютюнови изделия може да се потиска глад, който при някои състояния, при някои индивиди, да речем, когато те имат недобро мнение за своя външен вид, те по този начин могат да подобрят своя външен вид, така да се каже, да влезат в норми и да се чувстват по-добре душевно. От тази гледна точка всъщност те ще подобрят здравето така, както ние сме го дефинирали, като част от него е доброто душевно състояние. Тоест, употребата на тютюневи изделия би могла да помогне за доброто душевно състояние. Секунда. Едно от най-важните неща е всъщност да не се лишават хората от правото им на избор, дали да употребяват тютюневи изделия или не. Въпросът ви извинете? Хероин повишава ли настроението? Не мога да знам, не съм употребявал хероин. Благодаря за въпроса. Забраната е доказано, че всяка една забрана, всяко едно ограничение, което се налага върху хората, ограничават техния личен избор, действа по един или друг начин. Когато на един човек му се забрани нещо, особено в ситуации като тази в днешно време, когато тютюнопушенето е нещо, което не е забранено. Ако се забрани това нещо, това би повлияло негативно на душевното състояние на хората. Никой от нас не обича нещо да му се забранява. От тази гледна точка това ще влоши здравето така, както беше дефинирано днес. Важно е да се знае, че всъщност едно от най-важните неща в този дебат е правото на личен избор. Когато ти отговорно можеш да вземеш решение предвид твоето здравословно състояние, предвид съветите от твоя личен лекар, да вземеш едно такова решение дали да употребяваш тютюнови изделия или не, това всъщност е най-важното и това е нещо, което не би навредило на твоето здраве. Това е нещо обаче, което зависи от всеки един от нас и би трябвало да зависи от всеки един от нас, не да му се налага от някой, който взема решение, тъй като няма безгрешни хора. Този, който налага решение на такива забрани, всъщност ще е много рисков момент в цялата тази теза. Слушам. Какви са съставките на тютюна?
Има, доколкото знам, над 4000 съставки. Предполагам, че много справочници може да се осведомите по този факт. Днес сме се събрали да дискутираме дали тютюнопушенето вреди на здравето или не. Има редица допълнителни позитивни фактори, които всъщност са от тютюнопушенето и повтарям, от употребата на тютюневи изделия, не от злоупотребата им, които в някакви ситуации биха могли да бъдат много позитивни. Повишение на концентрацията, което в някакви ситуации би могло да бъде ключово. Аз, като един непушач, бих могъл да прибягвам подобно средство в някакви ситуации, които за мен това е важно. От време на време си позволявам да употребявам тютюневи изделия от формата на наргилета и така нататък. Тоест тютюн за наргиле, което ми помага за моята концентрация в някакви моменти. Това не вреди на здравето, тъй като аз употребявам, аз не злоупотребявам. И това, което държа да кажа, че най-важно в случай правото ми на личен избор на това, че аз бих могъл да взема отговорно това решение. На моето здраве не вреди, тъй като аз съм се осведомил за всичките ефекти. Знам в какъв случай и при каква употреба бих злоупотребил и това би нарушило моето здравно състояние. Това е нещо, което обаче зависи от мен и единствено аз бих искал да имам право да решавам с кое да употребявам и кое да злоупотребявам. Благодаря за вниманието. Благодарим. Даваме думата на лидер на опозицията за неговата първа реч. Добър вечер, дами и господа. Аз ще имам удоволствието да открия този дебат от името на опозицията, като нейн министър. Ние ще имаме удоволствието да ви докажем, че твърдението на правителството, че тютюнопушенето не вреди на здравето е нелепо, точно обратното. Тютюнопушенето сериозно уврежда здравето както на активните, така и на пасивните пушачи, като нашите аргументи ще докажат това, но нека да започнем с критерия, като наш критерий ще бъде правото на здравословен живот. Това изконно право на всеки човек, което не бива и не трябва да бъде нарушавано от никого. Правото, което трябва да бъде гарантирано от държавата чрез закони и чрез намаляване до каквато и да е, до възможно най-ниска степен на употребата на тютюн. Като първи аргумент ще бъде това. Наш първи аргумент е, че употребата на тютюн в каквито и да е размери води до сериозни рискове за здравето на пушачите, както активни, така и не. В подкрепа на... Благодаря след малко. В подкрепа на това си твърдение ние може да представим изследване, проведено над 1 милион обекти, по-скоро субекти на изследване в Индия, което показва, че смъртността в Индия при индивиди между 30 и 69 години, всяка пета смърт, което е 20%, дами и господа, според това изследване се дължи на употреба на тютюнопушене. Аз искам да попитам за употреба или злоупотреба да говоря. Тъй като както да го дефинирахме, злоупотреба е всяко едно Благодаря, изделие. Ще отговоря веднага на въпросът ви. Тук вие не дадохте, което е нашия втори основен аргумент. При изброените рискове, като основния риск, това е смърт. Това е бавна и мъчителна смърт от рак на черния дроб. И други тежки заболявания. Мъчите ли се в момента? Всяка сутрин се бъде с кашлица. Благодаря за въпроса. В момента. Благодаря за въпроса. Ще продължа с това, че процентите и числата, които показват изследванията, правени върху тютюнопушещи и хора засегнати от тютюнопушенето, защото критерият и връзката, която направиха тях, е за правото на избор. Но, дами и господа, какъв избор имам аз, когато човекът около мен просто си запали цигара? По този начин той нарушава моите права, нарушава моето основно право на здравословен живот.
Да се върнем, благодаря ви за въпроса. Да се върнем към данните от изследванията, към факта за тази граница, която така прокламираха нашите опоненти. Да, те казват, че ако пушиш в дадени рамки, че цигарите могат да бъдат безвредни в граници, различни за всеки човек. Аз не чух от министър-председателят да казва точно каква е границата за него конкретно. Той ползва себе си, казва, аз пуша в количества, които са полезни за мен, не са вредни. Но той не спомена резултати от изследвания. Той не е изследвал кръвта си и не показва с нищо каква е границата при него, каква е границата при мен, каква е границата при всеки от вас. Каква е границата при децата, които са в отровата на майка пушач, която според други изследвания, по данни на Министерството на здравеопазването, също са обект на пасиви от тютюнопушенето. Тютюнопушенето вреди както на активните пушачи, така и на пасивните пушачи. И в нито един момент... Да, благодаря за това. Имам следния въпрос. Имате ли избор, когато някой запали цигара до вас, да отидете другаде, където не се пуши? Мисля, че това като пример, когато димът от, също по данни на Министерството на здравеопазването, димът в затворено помещение е невидим. Той не може да бъде филтриран. И това, че ще се премести на 2 метра, не ми гарантира, че няма да има увреждане. Както ви казах, от данните, извършени на изследването, направено на над 1 милион души в Индия, тези 20% са нищите. Тези 20% са само при активните пушачи, но засегнати си и пасивни пушачи и с нищо не може да бъде поправено това. Мисля, че времето изтече. Не. 4. Да, добре слушах за въпроси, извинявайте. Казахте изключително тежки думи за това как страшно много вреди, това вреди пасивните пушачи. Бихте ли уточнили точно по какъв начин вреди, точно какво засяга? Споменахте с вашия въпрос в началото беше за съставки. Кои съставки? Как точно вредят на кои органи? Как по-точно и как се свързва това с нашата дефиниция за здраве? Така, ще ви дам само няколко от възможните вреди и заболявания, които са причина от употребата на тютюн. Белодробният карциом се открива и други злокачествени новообразования. Рак на ларинкса, около 5 пъти рак на устната кухина, рак на хранопровода. Както виждате, това са все тежки заболявания, които не трябва да бъдат поставени на граница, упомената от министър-председателят, за която той не даде никакви точни рамки. Той каза, има граница. Да, може би съществува тази граница, но къде е тя? Колко процента, колко цигари, колко вдишвания на ден може да бъде полезно за теб и от кои данни, от кое изследвания на кръвта, защото вие ползвате себе си като тестов субект. Съставките и другите по-детайлни данни по изследванията на цигарите, на тютюнопушенето, на пушачите и така нататък. Благодаря ви за въпроса, но наистина в края на речта ще опитам да отговоря. Ще бъдат дадени от моят министър. В момента това, което е важно да се каже, е, че може би има някакви ползи от тютюнопушенето. Но тези ползи, които те дадоха, това, че успокояват нервите, дами и господа, според изследвания на Чикагския университет, никотинът е сходен по състав, влияе на същата част на мозъка, както хероинът. Те говорят за свободен избор, но нещо, което е много важно. Никотинът, всъщност, според изследването на Чикагския университет, е наркотично вещество. За какъв свободен избор може да говорим, когато човек е под влиянието на наркотично вещество? Нито пушачите, нито не пушачите, нито не пушачите имат право на свободен избор, когато се употребява тютюн. Този избор е лишен от тях. Още повече, в страни, където е разпространено тютюнопушенето. Благодаря. Даваме думата на министъра за неговата